Здравейте! След малко летя до Франкфурт, оттам пътувам до Цвайбрюкен, където ще се проведе Harvesting форум, което означава открити дни на завода за комбайни на John Deere и ще се опитам да заснема най-новите модели и подобренията по самите комбайни. Welcome to Frankfurt Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelts fastened together with us until we have reached the final parking stand and the seatbelt signs have been switched off. John Deere предлага 3 серии комбайни, като от най-малкия до най-големия модел с една и съща комфортна и обезшумена кабина. Със своите тънки колони, големите стъкла осигуряват панорамен изглед от наклонената камера до върха на разтоварващия снег. Тишината в кабината е идеална за телефонни разговори или слушане на музика. Командният център е с най-големия екран до сега и подобрен процесор. Те серията са сламотръсните комбайни, които заводът предлага. В производството са 4 модела T5 машини с 5 сламотръса и 4 модела от T6 серията с 6 сламотръса. Мощността на машините варира от 305 конски сили до 466. Впечатление ми направи, че комбайна е един от най-лесните за поддръжка и обслужване. Вършачният апарат се отличава с голяма площ за активно сепариране, поради това, че потокът на растителна маса минава над битера, позволявайки да се увеличи площта както на вършачния барабан, така и на сепариращия. В допълнение, комбайнът е оборудван с шината за агресивно увършаване, разположена в предната част на вършачния контрабарабан. Шината се зацепва само с няколко оборота на гаечен ключ. Основният увършаващ контрабарабан има две сменяеми секции, за които са предвидени 3 вида приставки за дребнозърнести култури, универсална и с кръгли пръти. Универсалната е най-подходяща за лесни за увършаване култури, които изискват повече сепариране, а приставката с кръгли пръти намалява до минимум количеството начупени зърна при царевица, боб и слънчоглед. Има система за равномерно разпределение на зърното при наклонени терени, с подаващи шнекове, които осигуряват равномерно придвижване на материала дори по склонове. Сетата също са с увеличена площ и олекотена конструкция от авиационен алуминий. S-серията са еднороторни комбайни. Иновативното при тях е, че чрез изкуствен интелект взимаш информация едновременно от камери, които сканират навлизащата в комбайна маса, и сателитни снимки. Машината автоматично сама си избира настройките и скоростта на жътва, постигайки максимална продуктивност. На видеото виждате симулация как това сканиране се осъществява. Преди ротора има захранващ битер, който равномерно подава растителната маса към ротора за увършаване и сепариране на зърното. До 40% от свободното зърно се отделя от предситото. Това облегчава работата на горното сито и осигурява висока честота на зърното в бункера дори при големи натоварвания. След него има система за вторично доувършаване, която намаля натоварването на ротора. Оборудвана със собствен вършачен барабан и контрабарабан, тя връща и разпределя недоувършания материал върху цялата ширина на комбайна. Това увеличава производителността, тъй като операторът може да поддържа по-ниски обороти на ротора и да използва голяма междина на контрабарабана, за да подобри качеството на сламата и зърното, без да се тревожи за недоувършания материал. S-серията е оборудвана с шнекове, които транспортират зърното до почистващите сита. Те не се влияят от наклона и осигуряват равномерно разпределение на зърното върху горното сито, дори при работа по стръмни склонове, като добавят до 14% компенсация на наклона за почистващата система. При включването на сечката от ситно нарязване към полагане на откост за балиране може да се извърши от кабината, а това в края е система за унищожаване на семена, било то от плевелни или самосевки. По този начин се постига тотален контрол на плевелните семена,
разпръсквани чрез жътвата. Цената му е около 120 000 евро и все още няма нито една продадена такава модификация в България. X серията е двуроторен комбайн, изключително рядък е за страната поради големите се размери на хедера от 13,70 до 15 метра. Роторите при него са малко по-стеснени и удължени спрямо този на S серията. Производителността му достига 100 тона на час, отличава се с изключително нисък разход на гориво. Налични са същите контрабарабани както при S серията, с тесни отвори на решетката, с широки отвори на решетката или с кръгли пръти. Почистващата система има 6 сензори за загуба, разпределени по цялата ширина, които регистрират загубите където и да възникнат. Тези данни се използват от системата за автоматизация на настройките за жътва, за автоматично регулиране на настройките на почистващата система и за поддържане на предварително зададено качество на зърното. Веригите са с увеличена контактна площ, намалявайки оттъпкването на почвата. Грайферът на веригата е по-дълбок, което осигурява по-дълъг живот на веригите, освен това геометрията му улеснява неговото самопочистване. Ролките са произведени от ултра износоустойчив полимер, освен че е изключително здрав, той притежава самосмазващи свойства. Това намалява износването и така осигурява по-дълъг експлоатационен живот. Запечатаните редуктори и лагери също премахват необходимостта от периодично смазване.